скъпи зрители, добре дошли на кафе на Велики четвъртък. Ден, в който са позволени доста от нещата, които утрешният тъжен ден забранява. Днес можем да почистим домовете си, да замесим козунаци, да боядисаме яйца. Аз го направих рано тази сутрин. Вие боядисахте ли яйца, колеги? Аз не. Ясно. Затова мисля за вас. Ей, сега ще ви направя по едно кръще. Измисля, да сте ми здрави, защото дълго време ще ви Светна ползвам. Светна. Много здрави, Криси. Мерси. Нали? Виждаш ли, изведнъж почнахте така по-добре стана, нали? Да, Стефи, добре, че си при нас днешния ден. Ето, виждаш ли? Да, благодаря ти, Гала. Освен, че ни красиш панела и ние се грижим за теб. Илка, да си ми много здрав. Благодаря. Така. Еми, добре, аз боядисах доста, ще дам от моите послания. Чакай само да го видя за малко. Чакай, че и тебе някой трябва да те... Как се казва? Мисли за мен. Така, но днес ще отскочим до етера. Знаете колко е красиво в етера. Наживо ще се включим от там, където ще показваме различни техники за боядисване на яйца, писане на яйца, с природни материали, багрене. Въобще много интересно ще бъде. Какво още кои с любимия ни кои са днес? Една от двойките, може би една от най-атрактивните двойки в един за друг. Маргарита и Кристиян. Така ли идват при нас, те ще бъдат и капитани в куиза. Браво! Така че, а и днес ми казахте, че имат имен ден Борислава. Борис, Борил, Боби, Турбот. Така че честит празник. Честит празник и на всички именици. Добре, честит имен ден на всички. Ние нямаме търпение днес да направим едно великолепно предаване и след ефир аз лично ще си запаля колата, ще си отида при мама и тате и ще направя най-християнските неща. Ще ям безплатни козунаци и ще си дам детето някой да ми го гледа малко да си почина. Редно. Нямам търпение за този велик ден, но има хора, които ще посрещнат този празник и предстоящите с непознати. Знаете за тези комунални жилища, известни като комуналки, които идват от Съветския съюз след Октомврийската революция през 1917 година. Но се оказва, че техният бум в Западна Европа в момента се случва поради две много логични причини. Първата, разбира се, е изключително високата цена на наемите. Онзи ден излезе едно клипче за апартамент в центъра на Лондон. За 2000 паунда вие получавате нещо, в което буквално така не може да се обърнете, не може да поканете някой. Той трябва да е хамстер този някой, иначе наистина буквално камо няма ли да се... Да напълнеш, не камо ли пък да не можеш да си позволиш, просто наистина трябва да се намериш по-голямо жилище. Втората причина, разбира се, е чисто самотата, която изживяват най-вече младите хора. Според Световната здравна организация, самотата е толкова вредна за здравето ви, колкото и 15 цигари на ден и надвишава риска от смърт, дори от затлъстяването не е толкова страшно. И ми беше интересно в Лондон, в едно подобно комунално жилище, как се случват нещата. Шестима непознати, всеки пъха всяка седмица по 25 паунда в един буркан, за да могат да се купуват продукти за храна, различни консумативи. Разбира се, през вечер трябва да се сменете кой готви. Тоест, ние ако сме ние шестимата, оказва се, че и Крис трябва да готви, което е леко страшно. О, не, за мен е това. Но, примерно, в събота Крис и готви, това е... вместо Крис. Това може, не, да. Ако се разберете, разберем, така, разберем, отлично. Да. Съответно, да, разпределете си и другите задължения. Имате си група в WhatsApp, която ако някой няма да се прибере за вечер, е длъжен да предупреди останалите, за да не му подготвят порция. Аз в България съм бил част от най-популярната форма на комунално съжителстване, именно общежитие в студентски град. И да ви кажа, не пазя кой знае колко романтични спомени, дори единственият, който пази, е много неприятен, защото още на втората седмица ми се случи моят съквартирант, който така физически беше така по-напреднал, по-застрашителен от мен. И ми каза, бе, Жори, аз ще си поканя едно момиче, ако може да излезеш малко да се разходиш. И аз с чадърчето в студентски град, уби ме от дъжд, уби ме от дъжд. Аз се разхождам, а той в общежитието други неща прави. Ама то това отнема и къде, Жора, според мен. Ами да, отнема и къде. Абе, тази комунална форма на живот. Защото наистина специално в Лондон ти си прав. Айде, ти си видяла по-висок найем, но средно е 1500 паунда. И това е близо 35% от заплатата. А по отношение на самотата, да ви кажа, проблем е. Наистина голям проблем е самотата. Но аз бях много шокирана от едно
изследване много сериозно на Европейската комисия, която е направена в началото на годината. Знаете ли в коя европейска столица хората са най-самотни? За жалост, това е София. София, верно? Да, 21%, това е съвсем актуално от началото на годината, 21% от хората са казали, че се чувстват самотни. И това е много стряскаща цифра. Другите бяха следва Прищина и на трето място е Диарбекир. Между другото. Това компания. Да, да, не, но, да. Това, но това с комуналните за мен е много... Винаги някакъв ужас съм изпитвал, ако трябва примерно да си дела кухня, баня и туалетни, както си говорихме от турската литература, толкова пример има за, нали, една кухня, в която готват примерно 3-4 семейства, не дай Боже туалетно, и това за мен е ужас, не знам. Сега пък в тази връзка една група симпатияги са си наели един остров, близо до Тампа, Флорида. И са си го направили много приятно място за релакс, за чил, за супер удоволствие. Срещу едни 65 000 долара. И към днешна дата обаче, понеже е станало супер симпатично, много готино и вече към над 14 милиона е цената. Но ходят и супер добре си. Виж какво приятно плаще е там. Ма то си има, виж, и детски къци, има ресторанче, парзалка. 65 на 14 милиона. И там тези хора на това малко островче могат да се чувстват доста самостоятелно, да не са като в комуналка, въпреки че прекалено малко изглежда. Може би трябва да има фейс контрол там обаче да се... То сезонно ли е? Ама това се казва разумна инвестиция. Аз сещам в България колко хора започнаха бизнес от гаражи, от продажба на маратонки на пазари. Такива ини бизнеси и днес са топ милионери. Къде се изделяха, да. Да, едно време имаше и такъв лав, че някой си направил милионите, защото се спестявал за закуска. Така че тия с гаражите... Аз по принцип избягвам да правя бизнес с приятели, защото се познавам и мога да... Да, ще се изпокарам, мога да бъда доминантен, искам моите идеи да се сбъдват, на другите не стават. Познавам се, не съм цвете за мирисане. Но скоро прочетох един друг пример за много успешно бизнес начинание, започнато от приятели. Става въпрос за... обаче бизнес, прави впечатление. Не, чета тогава ни задължава всеки ден, като в училище имаме домашно 100 страници от интернет, трябва да сме прочели да ги разказваме. Та, госпожо, аз прочетох за твой любим Джордж Клуни. Как си е започнал бизнеса с текилата? Знаете, той наскоро го продаде за 1 милиард долара. Започнал го е със своя много добър приятел Ранди Гербер и те на комунален принцип, само че доста по-луксозен, две огромни вили в Мексико, живеят си помежду си, разменят си там хранички, кафенца, пият си заедно и двамата са любители на текилата и си казват, бе, дай да си правим наша си текила, свързват се с местна дестилерия, тя им произвежда текилата и в края на годината дестилерията казва, пичове, вие не поискахте 1000 бутилки. Вие или ги продавате нелегално, или имате страшен проблем с пиенето, ние сме длъжни да ви издадем лиценз, дори да не искате. Получават лиценз и, както ви казах, наскоро 1 милиард долара спечелиха от това. Те са пили по 100 бутилки и повече... 1000 на година. На месец имам предвид. Са пили. По 80 и нещо идват на месец. Това са партията. Той и Мартини представя. Може би и България имало. Как е тегли от това. За месец 80 бутилки. Сигурно гости са им идвали, разбира се, сигурно са подарявали на приятели, обаче голям обем, търговски обем. Добре е това. Но да ви кажа, повечето, когато ставаш съдружник, в повечето случаи, като станеш съдружник с приятел, си изпокарваш винаги за едни пари. Така че по-добре, еми да. Вие ще ме накарате да повярвам в историята за ябълката и Рокфелер. Тя е истинска, така ли? А как? Е, Люка! Може да се тома неверният, повярвай в нещо. Знаеш колко ябълки имам вкъщи, опитвал съм, не става нищо. То за какво друго да се изпокараш с хората, освен за пари или за некоя жена? Е така една жена преди едно време в Гърция, цяла война, после и всичките древногърци пишат за тази война. Неква хубава Елена ли беше? Ние обсъждахме и ние бизнес да започнем с алкохол, но теб ще изключим, защото не пиш. Ти ще мачкаш броя. Кой ще ви прави счетоводството, бе? Вие на пияна, кой каже? След години, че фалирате, бе. Майко, ние ако не те пресчитаме счетоводството, да не го почваме въобще. Знаете ли обаче, като си изпият 80 бутилки на месец, какво следва? Каниш си певица, шац, горе по масите, ахо ихо. В България сигурно ще е някоя пантера, така с, нали, пантер като и оной, а в Штатите ще е доджа кет, защото и тя котенце. Доджа, не доджа, ама си е кет.